Това е волейболният отбор на училище Рьорих. Тази година участвахме в национална програма Заедно в изкуствата и спорта. Така нашият отбор се събра и можехме да участваме в различни форми на волейболната игра. Тази година имахме честа с волейболният отбор да извоюваме първо място в тази игра и в турнир, организиран от нас. Ние имахме възможността да участваме в национална програма Заедно в изкуствата и спорта, която даде възможност по различен начин учениците да се докоснат до волейболната игра. Получи се разлика от това да играят в часовете по физическо възпитание, където няма селекция, а всички трябва да участват в тези занимания, докато вече като отбор, тренирайки с един допълнителен, то не е един час, а малко повече, но ние го групираме като една тренировка в ден понеделник. Те успяха да се докоснат по различен начин до играта и да придобият много по-целенасочени умения, за да се справят и в състезание. Здравейте, аз съм Сергей. Участвам в тази програма, защото обичам спорта и имам възможност да играя на отборна игра волейбол с моите съученици и приятели от училище. Аз съм Наско и се включих във волейболния отбор, защото обичам изключително много спортовете като цяло и всъщност училището ми предостави възможността да участвам в този отбор, без да се налага да се записвам извън училище, допълнително да се ходи, всъщност много удобно и приятно. Освен това ми даде възможността да игра с съучениците ми, да се състезаваме срещу други отбори. Аз съм Цветозар и се включих в волейболния отбор, защото съм наистина един голям любител на спорта. Наистина всякакви видове спортове от много малък тренирам и много различни неща, но наистина това да участвам в да ми бъде предоставена тази възможност, наистина ме накара да видя волейбол от една друга страна. Има постоянно някакви нови идеи, нови предложения да се направи нещо, както това с отбора по волейбол. Беше нещо ново да се направи от самото училище, да се участва в някаква програма, накрая да имаме някакъв състезателен матч и всички тези усилия, които се полагат от учителите и участващи ученици в едно нещо. Според мен това е едно от нещата, които е различно между училище Рьорих и останалите училища. За мен лично най-голямата разлика е, че въпреки, че не сме голямо училище като брой, сме много амбициозно училище и всъщност винаги се борим за нещо да се случи, нещо различно и въпреки съм бил в 3 други училища преди това, никъде не съм виждал нещата, които се случват тук. Нищо съм бил в училища с по 2000 плюс ученика и много по-големи финансови възможности от Рьорих. Рьорих прави много повече с много по-малко, което е много важно за мен, според мен. Аз малко ще повторя Наско и Сергей, но според мен училище Рьорих се отличава с благоприятната си среда и точно с такъв тип инициативи като волейболния отбор, ученето извън класната стая и тук много мога много мога да изброявам. Според мен училище Рьорих се отличава много, особено с общността си, защото като училище ние сме много по-единни и мисля, че иновативните идеи, които се предлагат, също доста сплотяват общността ни. Да. Наистина училището ни е много действащо. Наравно с спорта, например, човек може да се развива в изкуството и стига човек да иска, наистина може да се развива. Училището предоставя много различни ресурси. В училище Рьорих има страшно много неща, които ти можеш да забъднеш и да направиш. Аз, например, се занимавам с кулинария и много пъти училище Рьорих ми позволиха, например, да готвя в кухнята. Ученето на открито също е изключително забавно. Лагерите, които се случват, са незабравими.
През тази година всъщност се случиха много неща. Като цяло нямах търпение да започна тренировките ни, които започнаха началото на зимата. И оттам нататък малко по малко станахме все по-близък отбор. В началото не се разбирахме, не можехме да намерим синхрона. Понякога играхме сами, не бяхме отбор. Бяхме по-скоро група деца, които играят на едно място или млади хора, които играят на едно място. Но всъщност в продължение на тази година и тренировките станахме все по-добри и все повече се опознахме до етапа, в който само с 2 контролни срещи успяхме да надминем нивото на един много по-обширен и професионален отбор от нас. И всъщност преди самия финален матч имахме 2 контролни срещи, първата от която загубихме със съвсем малко и след това поведохме с огромна разлика, с 3 точки разлика, 3 гейма разлика. Ги бихме и следващите 2 пъти. Макар че те бяха уникален отбор, играта срещу тях беше много приятна, но всъщност разликата между нашия отбор в началото на годината и нашия отбор сега в края на годината е огромна. Ако някой можеше да ни види отстрани, нямаше да познае, че сме един и същи отбор. И това е благодарение на това, че всички се променихме. Аз, например, спрях да играя сам толкова. В началото имах голям проблем, че се опитвах да играя сам. И с времето успях да започна да играя с отбора всъщност и видях колко по-лесно и колко по-приятно става тогава. Но не бях сам аз, всички се променихме изключително много и постигнахме изключително много.